от Варна. Добро утро! Добро утро, Яна. Мир, стабилност и просперитет. Около тези три акцента се обединиха вчера лидерите на балканските страни, които, както и ти каза, проведоха балканска среща на върха тук в Варна и по-конкретно в резиденцията Евксиноград. Премиерът на България Бойко Борисов заяви, че бъдещото председателство на Съвета на Европа от страна на България, което ще бъде до година, трябва да бъде едно балканско председателство и с общи усилия Балканите да покажат, че те могат и трябва да бъдат пример за Европа. Наред с това Борисов заяви също, че четирите страни вече имат по-висок вътрешен продукт и трябва да продължат с общи усилия да работят за едни обединени Балкани. На срещата беше и президентът на Сърбия Александър Вучич, който се обяви за това да има общи проекти за инфраструктура и енергийна програма. Наред с това Вучич обаче каза, че що се отнася до референдума в Каталуния и независимостта на Косово, Европейския съюз всъщност е проявил двоен стандарт. Въпреки това обаче страната продължава да работи за влизането си в общността, а останалите лидери на страните, министър-председателите на България, Гърция и Румъния, обещаха, че ще помогнат на Сърбия с общи усилия тя да стане част в най-скоро време от Европейският съюз. На срещата присъства и премиерът на Гърция Алексис Ципрас, който, според който всъщност Балканите са един критичен за Европа регион, но с общи усилия те трябва да станат пример. Според Ципрас, по време на българското председателство на Съвета на Европа трябва да се организира една среща на върха на Европейския съюз, на която да се изтъкнат основните идеи и перспективи за Западните Балкани и тяхното развитие да бъде основна тема на срещата. Тук присъства и министър-председателят на Румъния Михай Тодосе, според който Балканите трябва да имат общ стратегически и икономически интерес, общи газови и електрически връзки и да се избегне единственият доставчик. Какво обаче още изтъкнаха като акценти, като общи цели и интереси за Балканите, лидерите на четирите страни, вижте в следващото видео. Нашето председателство е едно от важните неща, които сме замислили. Разговора и слагането на тема на Балканите. Имаме редкия шанс, че след нас са Австрия и след това Румъния. И може темата за Дунавската стратегия да придобие много реални измерения по време на председателството на Австрия и на Румъния, както и Черноморската стратегия, за която ние говорихме. Разбира се, пък те ще подкрепят и подкрепят това, което ние през това време правиме на Балканите с нашите колеги. И разбира се, се надявам да бъде ползотворна срещата до вечера върх с президента Вучич, премиера Ципрас, защото това, което България и Румъния правят и искат да направят, е то не е срещу трети страни. То е в полза на всички. И коридор номер 8, Албания, Скопие, София, и Букурещ, София, и съответно Никопол, Турмо-Магореле. И това, което преди малко съобщихме, всичкото е в полза на двата наши народа. Ние сме много важни за Европейския съюз и особено факта, че в рамките на 6 месеца ще поемем председателството, трябва да продължим по кохезионната политика и общата земеделска политика, без да пренебрегваме общата европейска сигурност. Още повече, че сме две държави, които сме на източната граница на Европейския съюз и сме съюзници в рамките на НАТО. Много говорихме за свързаността, за инфраструктурата, но не като самоцел. А железопътната линия или магистралата или мостът да бъдат средствата посредством, които двете държави ще бъдат конкурентно способни в Европа, за да могат да предоставят инвестиционни възможности и очевидно да предложим и по-добър живот за нашите граждани.
Това, което е важно да добавим, че тук срещата в Варна и по-точно в резиденция в Ксиноград идва след проведените срещи на високо равнище в Солун и Кавала малко по-рано тази година. Иначе наред с всички неща, по които ще работят четиримата лидери на четирите страни за в бъдеще, те ще имат и общи интереси в енергетиката, транспорта и икономиката. Преди балканската среща на върха, всъщност тук българският премиер Бойко Борисов проведе двустранна среща с румънския си колега Михай Тодосе. Двамата лидери се разбраха, че възлагат на своите министри да създадат експертни групи, за да работят по три основни големи инфраструктурни проекта, които да свържат по сухопътна връзка двете страни, Румъния и България. Основната цел на това е да се намали трафиката между двете страни и да не се получават опашки на границите. Все по-близо и по-възможна идеята и за трети мост над река Дунав. Наред с това от българска страна премиерът заяви, че за финансирането и за изплащането на тези големи проекти ще спомогне и въвеждането на тол системата у нас. Иначе днес дейностите и работата тук в Варна продължава. Министерски съвет ще проведе своето заседание, редовно заседание тук. Какви ще бъдат основните теми на министрите, вижте в следващото видео. Вече бяха обявени очаквания, че Законът за противодействие на корупцията и отнемане на незаконно придобитото имущество ще бъде сред приоритетите за есенната сесия на Народното събрание. Преди повече от месец министърът на правосъдието Цецка Цачева заяви, че ангажиментът на правителството е до края на тази година България да има прият закон за противодействие на корупцията и отнемане на незаконно придобитото имущество. Това е поредният опит за приемане на такъв нормативен акт. В края на мандата на предишния парламент от програмата на Правната комисия и Народното събрание отпадна проектът, известен като закона на тогавашния вицепремиер Меглена Кунева. До момента ГЕРБ и БСП обявиха свои проекти на антикорупционен закон, които се различават по няколко линии. Социалистите виждат антикорупционния орган като разследващ, а според ГЕРБ той трябва да налага само административни санкции. Освен това, според управляващите, шефът на структурата, наречена комисия, трябва да се назначава от парламента, а според левицата, която назовава новия орган, специализирана агенция антикорупция, трябва да се назначава от президента, като равно отдалечен от партиите и от трите власти. Третата съществена разлика е, че ГЕРБ вижда новият антикорупционен орган като стъпил основно върху дейността на сегашната комисия за отнемане на незаконно придобито имущество, която не е включена в антикорупционния орган според проекта на БСП. В предварителния дневен ред на заседанието на министрите последна точка е проект на решение за одобряване на проект на закон за платежните услуги и платежните системи, внесен от финансовия министър Владислав Горанов. Сред 21-те точки е и проект на решение за одобряване на проект на закон за изменение на закона за обществените библиотеки, внесен от министъра на културата Боил Банов. И така Министерски съвет започва своята работа тук след около малко повече от час. С оператора Георги Чубански и с екипа на канал 3 оставаме в Варна и в Ексиноград, където по-късно в емисиите новини ще ви покажем всички важни акценти от работата на министрите. Преди това обаче в 9.30 премиерът Бойко Борисов ще направи коментар на всички важни за страната ни теми. Канал 3 ще излъчи на живо изявлението на премиера, така че останете с нашата програма. Това е за сега от Варна. Колеги към вас. Много ти благодаря. Специалният пратеник на канал 3 във Варна, Петър Антонов, с подробности за вчерашния